Решението от мен беше взето отдавна, но аз просто изчаквах, защото не можех да си позволя да си подам оставката преди да излезе, че аз съм един чист човек. Това беше една целенасочена атака, но аз имам и семейство, освен това, а и държа наистина на безупречната репутация, не мога да позволя да се хиперболизира едно нищо. Правите какъв сериозни обвинения? Имате ли доказателства за такава целенасочена атака? Ами, и от кого е медиите, тя най-важната? От олигарците, то очевидно. Имах заплаха. Заплаха за живота си и това е едно друго нещо, което според мен не беше редно в никое. Между другото имах обаждания в тази връзка от партньори в чужбина, които казаха, че това е абсолютно недопустимо и за такова нещо трябва да се съди държавата.